Здравейте! Това е Ани. Това е Мони. Да, днес ще правим чаби бани, което трябва да си наберем в устата колкото можем повече маршмелоус, да видим кой може да събере на едно. Чаби бани. Чаби бани. Chubby bunny. Чаби бани. Chubby bunny. Чаби бани. Chubby bunny. Чаби бани. Chubby bunny. Chubby bunny. Сериозно? О! И победител! Добре, благодаря ви, че гледахте нашето видео. Харесайте го, споделете го и коментирайте. И не забравяйте, всяка седмица ще има такива видеа с предизвикателства. С мени. Да, с двете. И да. Чао! Без кучка храна. Може и с кушешка храна. Добре, следващия път с котешка. Да. И без котка. Чао! Чао!